podguju zašto je na kras i na mjasto na pištova pred kamaj patratil podguju pletva i za gleba bunt da vdignat pred april i se počva po potopka po sela i gradove za rodinata svobodna всеки е готов да мре. Мъжете и женците правят, жени пекат тексемет, момци учат се да стрелят, гледат се да са напред. И когато първа пушка дава знак, че почва бой, попът бански грабва сабя и възяда коня свой. На Сидон и на Черешка почва се на равен бой. Турци, орди идат, топлят, нямат ред и нямат брой. Каменград се къпе в кърви, дим се вие на кълба. Падат жертви, свитни жертви, за теб, майко, свобода. Детски труп и мъжка глава, в локва топла кръв лежат, до тях пеленачи плаче върху майчината гръд. Стрелча пламът си догаря, няма признак за живот, по селата турски орди грабят стока и мод. Разбрали робите, че могат за родина род да мрът. За напред глава пред турци няма вече да склонят. След погрома на каторга не иде в Диар Бехир, заминава и Попкруйо нашинския богатир. Колко мъки е изтеглил, саледничък той си знай, в името на свободата трябвало е да изстрай. Баня с песни го посрещат, състарен, но сведър дик, името му като факла ще ни свети в труден миг. Колко години в село Баня, как на стража той стои, величав и монолитен, с гола сабя, зорко ти. Автентична, отборна.